Тази кола е една от многото, които се поддържат при нас от чисто нови. Дизел 2000 кубика на 301 000 км стана. Коя година е, бе? 2015. Нито е задръствала DPF, нито се е повреждал IGR, нито е сменен клапан картерна вентилация. Нито текат, нито са сменени дюзи, нито текат дюзи, нито текат капаци. Само сме сменяли ремъци, ремъчето на маслената помпа и масло на скоростта кутия. Нищо друго. Може би и дискови сме сменяли, не се спомням. Но искам да покажа аспах. Ето бъркам и не се цапам. На 300 000 е от чисто нова, само при нас се сменя маслото. Ето. На 300 000 км е колата. Кажи наново преди. Чай. България е карана. България е карана само. Много ясно, аз да не съм от Франция.